Всеки от нас има харизма, енергетика, чар. И ако се чудите как да ги извадите и покажете тези неща, това видео е за вас. Ние общуваме по два условни начина, два условни гласа. Първият е автентичен. Това е този, който е истински за вас. Това е този глас, който вие го преживявате. Вие сте искрен и вие сте автентичен. Това е глас, който съм аз. Има и втория глас. Втория глас е адаптивен. Този глас, който ми е помогнал в детството да ми даде неща и след детството повече никога не съм работил над гласа си и звучи цял живот ето така и не знам какво може да се направи по въпроса. Аз съм Иван Главатски, преподавам гласов дизайн и имиджова реч и съм от тези малкото хора, които се занимават точно с това. Да изградим нашият автентичен и красив глас. И това е въпросът ми към вас. Имате ли смелост да сте искрени, наистина да преживявате тези чувства, които комуникирате към другите? Наистина ли сте автентични в това? Или стоите в един навиков, монотонен глас, ето така говорите, и сте добрички за другите и за себе си в очите на мама? Надявам се, че това видео ще ви даде осъзнание или вдъхновение да се попитате, окей, какво правя аз с моята автентичност, с моите взаимоотношения и с моята харизма?